Нелегалните мигранти са били открити при проверка на превозните средства от румънските гранични служители. Шофьорите на 33 и 47 години са представили документи, според които превозват консерви с домати и сокове от Турция за Румъния. След извършен предварителен оглед на камионите е установено, че пломбите са срязани и залепени, което е наложило допълнителни проверки. Така, сред превозваните стоки в едното транспортно средство са открити 4 афганистански граждани на възраст между 19 и 21 години, а в другото е открит 23-годишен гражданин на Сирия. При разследването е установено от полицията, че афганистанците са се качили в камиона, докато са били в Турция, без водача да е наясно с това. Те нямали документи за самоличност и възнамерявали да стигнат до Германия. В случая с сирийския гражданин, от показанията му ставало ясно, че той също се е качил в камиона в Турция, но е бил подпомогнат от приятел на шофьора. Крайна точка на пътуването му също е била Германия. Съгласно румънско-българския протокол, нелегалните мигранти, водачите и превозните средства са поети от представителите на българска гранична полиция с цел продължаване на разследването.